увеличението до 1200 ще реши може би 90% от проблемът с ограничаване на размера на пенсиите. Но няма да допусне неоснователно получаване на незаработени пенсии, които са изчислени на база на натрупаните промени в пенсионната формула в размери, които не са свързани с приноса на хората. Тоест, има едни екстремно високи пенсии, които заради метода, по който се изчислява, заради пенсионната формула, която се е променила през годините и спецификите в нея, може да се смята, че са необосновано високи. Ангажиментът, който тук поехме и ще бъде всъщност препоръчен през това споразумение, през съответните механизми, разбирайте постановлението, за изпълнение на бюджета по-нататък и всички други законови механизми, които разполага правителството, ще гарантират, че всъщност на индивидуално ниво работна заплата и увеличението ще стои от две части, твърда такава, твърдо, което ще акумулира половината от средствата за увеличение, за да може да гарантираме инфлационния натиск върху всички доходи и плаваща такава, каквато наредбата, особено в администрацията, дава яснота как трябва да се прилага и всяка администрация ще има свободата, естествено, съобразно изпълнението и приноса на съответния работник и служител да диференцира над тези твърди съответно проценти, инфлационни да ги наречем компенсиращи инфлацията и ръста на тези цени, да даде съответно допълнително увеличение в рамките на общия процент, отчиташ какво и как е допринесъл дадения човек. Тоест да не допуснаме уравниловка и да не искаме всъщност навсякъде еднакво увеличение.